На пътя всичко може да ви се случи. Застраховахте ли автомобила си? Вече и в Добрич, на входа на хотел Добруджа. Може и на вноски. Здравейте, уважаеми зрители! Вече гледате новинарската емисия на Добруджа днес на 12 декември. 21 машини на пътно поддържане обработваха тази сутрин пътищата в област Добрич. Заснежени и заледени участъци имаше на територията на целия регион, съобщиха от областно пътно управление. Кулите опесъчаваха във всички направления. Температурата в Добрич през целия ден беше около 0 градуса. Към 12 часа работата на машините продължи, като 23 коли на пътно поддържащата фирма почистваха пътищата 1, 2 и 3 клас. В Добрич улиците са опесъчени, пешеходните зони също са обработени, увериха от общината. Длъжниците към ВИК Добрич могат да разсрочат задълженията си и така няма да се начисляват лихви, увери управителят на дружеството Юлиан Иванов. Той призова добричлии да си заплащат консумираната вода. Нека бъдем така добри и както не искаме да имаме по празниците вода, както не искаме постоянно да имаме вода, да можем да се изперем, да се измием, да се сготвим. По същия начин аз трябва да заплатя на Енергопро сумата, която дължим за ток. По същия начин трябва да заплатя на доставчици. И това е едно вързано колело. Ако аз не мога да заплатя на тези доставчици, няма как да предоставим и качествена услуга на самите нас, на нашите семейства. Затова, за да не стигаме до крайни мерки с съдия и изпълнител, съдебни такси и дела, призовавам хората, които имат по-високи сметки, които не могат да ги изплатят, просто да дойдат да се сключат един споразумителен протокол, на никой не съм отказал, да се направи на равни вноски, да не утежняваме нещата, за да не му се начисляват и излишни лихви. Хората, които имат по-големи суми за плащане и естествено имат финансови затруднения, могат да разсрочат задълженията си и така да си спестят срещата с съдия-изпълнител, заяви още управителят. Това са средства на един длъжник, ако дължи 200 лева при заверено дело, изпечелено от нас, минато и с частен съдебен изпълнител, длъжника му се утежнява сметката от 200 лева да заплати на ВИК, плаща над 550-600 лева. Не е необходимо при положение, че може да се разсрочат средствата и да се изплаща респективно задълженията към ВИК Добрич. Новинарската емисия на Добруджа днес продължава с криминалните новини. Тежка катастрофа на заледен участък с загинал стана тази сутрин по пътя Варна-Добрич около 7:20 часа сутринта. На завой след варненското село Любен Каравелово, водач на лек автомобил Рено 19 с добричка регистрация губи управление на колата и се блъска челно в тир Волво. Вследствие на удара на място загива 62-годишният мъж, управлявал автомобила. Причините и обстоятелствата за инцидента се изясняват. От полицията в Варна съобщават, че шофьорът се е движил с несъобразена с пътните условия скорост, именно заледен участък. Шофьорът на камиона, собственост на българска фирма, се е разминал само с шок от случилото се. Още полицейски новини. Вчера около 5:15 часа е възникнала катастрофа на 1 км след кръстовището за село Царичено в посока град Каварна. На място е установено, че лек автомобил Volkswagen с добричка регистрация, управляван от 24-годишният Я.Д. поради движение с несъобразена скорост, губи контрол над колата, напуска пътното платно в ляво на движението си и се блъска в край пътно дърво.
От удара автомобилът е разделен на две части. Водачът е изхъркнал през колата. Трансплантиране в Центъра за спешна помощ в град Добрич. С охлузни рани, без опасност за живота. На 13 декември 2013 година пътна полиция град Добрич ще извършва контрол на скоростта с мобилни камери на територията на област Добрич по главен път 229 на кръстовището за село Царевец и главен път 3293 до село Паскалево, също и в град Генерал Тошево по улица Димитър Благоев. В Добрич камери на полицията ще има по булевард Добруджа, както и улица Калякра. Продължаваме новинарската емисия на Добруджа днес и със спортните вести. Първи от нас научавате, че е подписан договорът с швейцарският спонсор Алиет Трейд, който е поредният, който ще осигурява издръжката на волейболен клуб Добруджа 07. Новината за нашата медия съобщи лично президентът на клуба Веселин Велев. Ето и още подробности. Президентът на клуба призна, че швейцарският спонсор, който вече официално е разписал договора и ще преведе до дни сумата по транша, лично следи от повече от година представянето на волейболен клуб Добруджа 07, а също така е дългогодишен партньор и с една от фирмите на господин Веселин Велев. Ето какво заяви той още за Добруджа днес. Гордеем се, че именно такава фирма ни потърси. Явно са ни наблюдавали още отпреди аз да знам и това ме радва, защото чужда фирма инвестира в отбор, който е от малък град, но явно нашите амбиции и цели съвпадат с тези на швейцарският тим. Надяваме се това да допринесе за още по-добро финансиране на клуба и по-качествена селекция. Завърши коментара си Веселин Велев. Отборът на Добруджа 07 отпътува утре за Габрово, където в събота е срещата му с едноименния тим от поредният кръг на първенството в Суперлигата на България по волейбол за мъже. Ето как обобщи настроенията старши тренерът Мирослав Живков. За този двобой се готвих специално по две причини. Първо, знаем, че може да има евентуална умора натрупана от състезателите на КВК Габрово заради участието им в европейските международни турнири по волейбол. Второ, с президента на клуба Веселин Велев и моят технически щаб обсъдихме вариантите да подготвим изненада за съперника, с когото се познаваме добре и играхме доста контроли и шампионатни мачове напоследък. Сигурен съм, че ще успеем да се противопоставим на силния тим на Габрово и ако играта на отбора потръгне, можем да поднесем изненада. Завърши коментара си Мирослав Живков. Припомняме, че в момента Добруджа 07 е на 7 място в първенството с 4 победи и 4 загуби и се превръща в един от хитовете в шампионата при най-силните в България. Това бе всичко от новинарската емисия на Добруджа днес за 12 декември, уважаеми зрители.